Здрасти, вече имаме нов зрител, дано да имаме и възможност да видим играта. Кой се обажа? Обажда се Иван. От Берковица съм. Ванка, добре дошъл, имаме игра, ти си късметли. Къде ни гледаш, приятелю? Гледам ви от лаптопа си, през сайта на Box TV. Жестоко, супер, радваме се, че там имаме стрим. Гледаш ли ни от самото начало днес? Ами, гледам ви от самото начало, но проблемът е, че като се преместих, нали, на лаптопа, има огромен дилей между телевизията, която е реална, и тук на лаптопа. Аха, разбирам. Има дилей, добре, ние ще продължаваме да работим, да оптимизираме нещата. И така, все пак, ти си на ход, приятелю, надявам се да се чуваме и виждаме добре. И така, на терасата сме. Ами, да експорнем терасата за нещо. Толкова време прекарах напоследък в декорация на тази тераса, казва тя. Когато виждаме окото, аз винаги натискам мишката, за да чуем коментарите на Зои. Така ще ви помагам да се движиме по-бързо в играта. Прекрасна гледка. Погледни какви летящи кораби в далечината. Очевидно се намираме някъде в бъдещето. Някъде напред във времето. Ами, извинявай, но дилея е ужасен. Дилея е ужасен при тебе. Колко секунди според теб имаме дилей? Около 10 секунди? Даже може да е малко отгоре. Добре, забелязваш ли нещо друго по терасата или да караме напред обратно в къщата? Ами нищо не забелязвам обратно в къщата. Добре, и аз нищо не забелязах между другото. Иначе обещавам, ще ях леко да ти подскажа. И на мен ми е малко... Да се опитаме да отидем все пак до този фитнес, нали? Да. Така казвай, че е в програмата. Отиваме... Да, опитаме да намерим някакъв начин да отидем до фитнеса. Добре, излизаме от тук. Секунда само да си премести контролера, за да бъда по-плавен в движенията. Излизаме на основното стълбище и тук има, може би, някакви неща, не знам. Не, мисля, че няма. Слизаме направо по стълбите. Добро утро, Зои. Тате, какво правиш се още вкъщи? Пия си кафето. Влака няма да тръгне преди 1 часа, затова аз реших да изпия едно кафе. Какъв влак? Влака към Бомбай. Бомбай? Боже, Зои, забрави ли вече? Говорихме за това във вторник. Предстои ми бизнес пътуване в Бомбай, помниш ли? О, Бомбай, да. Аз мислих, че това е следващия четвъртък. Днес четвъртък ли е? Колко жалко, дори не знам какъв ден сме днес. Е, поне се събуди преди обяд, това е напредък. Е, какви си плановете за днес, Зои? Или какво останало от твоите планове? Отивам във фитнеса. Така ли? Е, радвам се, че имаш страст за нещо. Или ще правя това, или ще се седя вкъщи и се депресирам за това, че не мога да си намеря работа. Зои, защо не се върнеш в училище? Татко, не започвай отново. Съжалявам, Зои. Смени приоритетите си, смени предмета си. Биотехнологията е много така популярен предмет в Кейптаун. Защо не смениш от университета? Аз ти помогна. Всъщност в Бомбай има страхотно училище за биоинженерство. Вече сме дискутирали това, тате. Щеше ми се да е толкова лесно. Просто ми липсва някаква посока, липсва ми хъс. Сега просто цикля. Не знам какво искам. Може ли да ме разбереш веднъж да винаги? Трябва ми малко време, тате. Чудесно, няма да те насилвам. Щастлив съм, че си вкъщи до Зои. Щастлив съм, че си от дома. Аз също. Така, можем да говорим с него за пътешествието му в Бомбай, за някакво парти, или да му кажем чао и да ходим към фитнеса. Ами да му казваме чао и да ходим към фитнеса. И аз така казвам, защото трябва да побързам. Трябваше вече да съм в фитнеса. Приятно пътуване, окей? Кога се прибираш, между другото? Все още не съм сигурен. Може да отнеме известно време, зависимост от... Няма значение, това няма да ти е интересно. Обади ми се, ако не ти вдигна веднага, може би съм в среща и ще ти върна обаждане веднага, щом мога. Чао, тате. Чао, скъпа. Бъди добре, нали? Да, бъди послушна. Ще бъда.
Така, искаш да излизам от къщата направо, така ли? Ами, ако има нещо за експлорване тук, да се опитаме да го експлорнем и тогава да излизам от къщата. Добре. Куфър. Това беше коментар към печката, че на Зоу изобщо не се готви. Нямаме отделен линк към куфъра. Имаме хладилник. Имаме едно свободно пространство в ежедневната. Не помня кога за последно стате сядахме на тази маса. Имаме и врати, между другото. Това е към банята на татко. И още една. Към спалнята на бащата на Зои. Тя казва, че той не обича Зои да му се бърка в личните неща. И можем според мен да излезем, приятелю. Какво ще кажеш? Ами да излизаме, няма нищо интересно. Чао, тате! Поне за мен. Успешно пътуване! Благодаря ти, чао, скъпа! Пред нас е предверието на къщата, един малък двор. Отсреща може би е вратата на съседите, а в дясно е изхода от двора, доколкото виждам. Ами, да отидем тогава да отидем при съседите. Добре. Да видим дали са направили палачинки. Семейство Абаса живее тук. Чудесно семейство. Тяхната кухня винаги мирише много добре. Не можем да чукнем. Зои не иска да притеснява. Явно не са познато семейство. Ами тогава направо да излизаме. Излизаме и бързаме да се огледаме. Можем да завием в дясно, където виждам, че има една врата. Ето, виждаш я тази арка. И наляво няма нищо, така че предполагам, че излизаме, нали? Ами да, да излизаме. Надолу по стълбите. Вау! Наистина нямам търпение да се преродя напред във времето. Страхотни красоти. Това ни напомня, че се намираме някъде в бъдещето. Зоу е нашата главна героиня. Приключението те първа започва. Слушам те, приятелю. Ами, изчакай само тук да стигне да съм както си при теб заради гледа. Виждаш ли нещо? Ами да, сега да продължаваме надолу. Добре. Има врата отляво, има и други неща. А вратата пише ли докъде води? Няма никой тук. Ами тогава да продължаваме. Надолу по стълбите? Да. Явно тези устройства с маймунките са доста популярни напред в бъдещето. Ние имаме такава в къщи. Очаквам ти да ми кажеш. Дали продължаваме още? С тези хора, които минават тук, може ли да говорим с някой? Добре, надолу виждаме едно момиче. Да говорим с него, хора. Дето е пред вратата застанало. Здравей, Зои! Добро утро, скъпа. На къде се разбързала? Здрасти, Лив! Отивам на фитнеса и малко закъснявам. Ей, слушай, имам да ти кажа нещо, искам нещо да ти покажа. Твърде ли много бързаш? Тук можеш да избереш опцията да, много съм заета и да прекратим разговора, или всъщност мога да отложа фитнеса. Ами, да, много съм заета. Не съм заета или си заета?
Фитнесът може да почака или искаш да говорим с нея? Фитнесът може да почака. Добре. Фитнесът може да почака. Кажи, какво става? Не тука. Ела да си кажем някои тайни работи вътре. Не се смейте, аудиторията. Раздясал съм малко с преводите. Влизаме навътре да си кажем малко тайни. Така, ето ни в много интересния апартамент или офис, или магазин, може би е това, защото отново виждаме тази маймунка. Само да слезна и аз тук в магазина. Тук има някакви много интересни неща, предполагам са за продажба. Предполагам, че искаш да намерим мацката. Лив. Ами да, да говорим с нея. Ако има още какво. Зои! Откри Ейприл! Спаси Ейприл! Опа! Това нещо отново. Какво се случва? Ей, видя ли това? Какво да видя, скъпа? На екрана видях също нещо по-рано днес. Прилича на... Не знам как да го опиша. Като някакъв смущение в сигнала, като шум в картината. Беше ясно, но в същото време изкривено. Нещо като кошмар. Не. Това не може да са статиците. Става все по-лошо и по-лошо. Дори ме дисконектнаха от мрежата рано тази сутрин. Стават някакви проблеми. След големия колапс, нещо не е наред. И така, какво видя ти? Видях един снежен пейзаж, една черна къща, едно малко момиче, което прилича на призрак, и тя говореше към мен и каза: «Намерия, намерия!» Наистина нещо супер ужасяващо. Вау, това е много страшно. Не съм виждала това. Би го запомнил иначе. Сигурна ли си, че не гледаш много хорор филми напоследък? Не дей, моля те, Лив. Достатъчно... Добре се чувствам. Всичко наред с мен. Съжалявам, Суити. Не знам какво се случва с мен напоследък. Едва ставам рано сутрин от леглото. Всеки ден ми се повтаря отново и отново. Нищо не мога да правя. Цикля непрекъснато. Няма училище, нямам работа. Рядко прекарвам време с приятелите или това, което останало от тях. Виждам те през цялото време. Не си се отказал от нашето приятелство, нали? Не, но ме обзела някаква леност. Направо съм на автопилот. Не знам какво се случва с мен. Сигурно е някаква умора, скъпа. Имаше много тежка година. Прекъсна училище, скъса с приятеля си Реза, върна се обратно във къщи. Достатъчно кофти неща, нали? Може би си права. Може би се оплаквам твърде много, нали? Не искам да ти плача на рамото и да бъда жалката Зои. Искам отново да бъда в силата си. Както и да е, стига за мене. Искаше нещо да ми покажеш. О, така ли? О, да. Нещо супер готино. Преди да забравя, татко тръгва от града и съм поканила приятелици тази вечер на парти. Ще дойда. Разбира се, кой друг ще дойде? Обичайните заподозрени. Чудесно. А Реза, поканила ли си твой биш приятел Реза? Не съм го виждал от години. Много ми липсва. Ще се събирате ли отново, Ейприл? Има ли някакъв шанс? Той не е правилният човек за мен на този етап от живота му. Обичам го до смърт, той е страхотен, но... Нещата ставаха твърде сериозни. Или аз може би ставах твърде сериозно. Не бях подготвена за това и дългите разстояния бяха проблем за нашето приятелство. След като се преместих тук, нещата станаха наистина много, много сложни. Радвам се, че сме приятели, казва Зои. Но да се съберем отново не. Ще донесе една бутилка с текила и ще дойда при теб. А сега искам нещо да ти покажа. Какво е той? WSL Suppressive Software. Нямам представа за какво говориш.
Това е за мобилният ти телефон. Ако искаш да бъдеш невидима, включваш едно кратко специално нещо на телефона и ставаш невидима. Има една специална апликация, която прилича на пингвин. Можеш да я активираш. На много евтина цена е, но ставаш невидима за системата, за мрежата. Как така? Ти не си невидима физически. Освен ако не си вземеш някакъв много скъпо струваш костюм. Но това хакерско устройство прави твой мобилен телефон невидим за окото на небето. Никой не може да те проследи. Нито синдиката, нито никой. Това е страхотно как работи. Той седи на телефона ми, така ли? Да, много е лесно. Дай ми секунда и аз ще ти покажа. Опа. Това е много важно нещо. Купувам една пратка с етиопски мобилни телефони директно от фабриката. Много ефтино. Трябва да говоря по телефона. Вземи обаждането. Моля те, върни се при мен и ще ти дам този софтуер по-късно. Окей? След този дълъг разговор, приятели, отново ти си на вход, на ход. За съжаление, нашата приятелка е твърде заета в момента и не можем да вземем от нея обещаното устройство, но може би ще ни трябва, защото тя ни каза, че ставаме невидими за системата. Докато тя говори да експлорнем нещо. Толкова простоти има тук. Твърде странно е, че Лив успява да поддържа този магазин. Ако няма какво повече да се прави тук, да излизаме от... Добре, да излизаме и може би ще се върнем по-късно при нея, за да вземем този софтуер, който тя ни обеща. Извинявай. Отново сме навън от магазина. Можем да слезем надолу по стълбите или да се върнем обратно към къщи? Да продължим надолу по стълбите. Тук не виждаме нищо или поне аз не виждам. Ако ти забележиш, кажи ми. Не, от твое ляво, от това тук. Може да се влезме в него? Веднага пробваме. Твърде тъмно тук, не виждаме нищо. Това е някакъв навес, в който няма нищо, приятелю. Слизаме ли надолу? Да, продължавам. Не виждам активност тук. Освен, може би, в почтенската кутия. Малко подсказвам. Едно време хората пишеха писма, нали, с хартия и ги пускаха в тези кутии. Защо ли са правили това, никой не знае. Ако надолу няма какво ще се прави, да се връщаме към къщата. Надолу има какво да се прави. Ето ни тук надолу по коридора, но е време да пуснем следващия зрител. Приятелю, искам и на теб да ти дам една специална награда. Моля те, пиши ни в фейсбука на XTV България, пиши ни на съобщения и ще се разберем как си получиш наградата, окей? Добре, няма проблем. Страхотно, много ти благодаря за това, че се включи. Това е нашия телефон. Вие гледате Next TV и по-скоро навлизаме в сегмента, който ще озаглавим мист просто от сантимент. Това е времето на нощните интерактивни игри. Ако не ви се спи, прекарайте с нас време до сутринта.